Здравейте, приятен ден, добър ден, добър ден. Здравейте. Чакайте да си изреда лекцията. Здравейте от мен. Някой има ли някакви въпроси, докато зареда лекцията? Да, аз може ли да питам за някакви витамини по време на временност, да предложите някои, които са добри, холин също. Отделно ли трябва да се приема този холин или... Не, вече Понеже да. аз съм и в другия курс и говорихме, нали, събота неделя за това, пък аз не приемам холин в момента отделно. Бременна ли? И да, но много съвсем в началото. Да, значи ще трябва да започнете да приемате, да. Добре, а бихте ли предложили някой продукт, ако може да ни покажете? Сега ще ви спрата, докато зареждам нещата. Не ми изкарай го. Изкарай го навън. Защото после трябва да му чиста. Той е пенсионер, който има 16 годишно куче, непрекъснато му чисти. Някакви други въпроси? Днес ще си говорим за храненето по време на лактация, което, както разбрахме, е не по-малко значимо от храненето по време на бременност, тъй като самата лактация сама по себе си е дори по-енергоемка от трети триместър на бременността. Какво представлява самата лактация? Сложен невроендокринен процес, при който млечната жлеза преминава от състояние на морфологична и функционална подготовка, което се случва по време на бременността, към активна секреция на мляко след раждането. И тя е резултат от координираното действие на ендокринната, на нервната система и на локални автокринни механизми, имам предвид сученето, т.е. стимулацията, които осигуряват синтез, секреция и изтласкване на млякото в отговор на нуждите на новороденото. Като млечната жлеза сама по себе си представлява една модифицирана потна жлеза с алвеоларна тубуларна структура. Основната функционална единица е алвеолата, която се състои от секреторни клетки, които синтезират съставките на млякото, т.е. лактоза, липиди, белтъци, от милоепителни клетки, които са разположени между базалната мембрана и епитела, и техните контракции, които се индуцират от хормона окситоцин,
осъществяват изтласкването на млякото, и капилярна мрежа и лимфна система, които осигуряват съответно транспорта на субстрати и хормони. Какъв е хормоналният контрол на лактацията? Имаме пролактин. Това е хормонът на млечната секреция. Той се синтезира от лактотрофните клетки на аденофизата, като секрецията му се регулира от хипоталамучни влияния, т.е. отново регулаторен орган е хипоталамуса, т.е. допамин, пролактин инхибиращ фактор, който пък потиска неговата секреция и съответно освобождаващия хормон, както и вазоинтестинален пептид, които пък стимулират неговото освобождаване. Какъв е механизмът на действие? След раждане спадат естествено естрогена и прогестерона, които са поддържали бременността, т.е. отстранява се инхибиторния им ефект върху пролактиновите рецептори в гърдата и при стимулация на зърното, т.е. смукателния рефлекс, тези аферентни импулси постъпват в хипоталамуса, инхибират допаминовата секреция, който допамина е инхибитор на пролактина и съответно пролактинът се повишава. Пролактинът навлиза в циркулацията, т.е. в кръвния поток, свързва се с рецепторите на епителните клетки на алвеолите, съответно активира сигнален път, с който се стартира синтеза на алфа-лактоалбумин, това е необходим за лактозния синтез комплекс, на казеин и на липиди и лактоза. И съответно пролактин действа антигонатодропно, т.е. той потиска гонатодропин релизен хормон, което пък потиска съответно секрецията на ЛХ и ФСХ. И това състояние води до тъй наречената физиологична ановулация по време на лактация. И казвам на бабешки език, кърменето пази. Да, ама не. Не разчитайте на това. Втори хормон, който участва в регулацията на лактация е окситоцинът. Той пък се синтезира от паравентрикуларното и супраоптичното ядро на хипоталамуса, транспортира се по аксоните и се освобождава в неврохипофизата. Смукателният стимул на бебчето активира съответно механорецепторите в ауреолата, аферентните импулси достигат до хипоталамуса и се освобождава, освен съответно релизинг хормона и се инхибира допамина, се освобождава директно и окситоцин, като окситоцинът предизвиква свиване на миоепителните клетки около алвеолите и млечните канали, което води до изтласкване на млякото към зърното. И този рефлекс може да бъде потиснат от стрес, от болка, от страх, тъй като при тези негативни емоции се повишава адреналина, който може да инхибира окситоциновата секреция. Как си взаимодействат хормоните и каква е ролята в лактацията? Естрогенът стимулира пролиферацията на каналната система по време на бременност и потиска лактацията до раждането. Естроген е висок през цялата бременност, гърдите нарастват, подготвят се за лактация, но нямаме кърма. Прогестеронът стимулира развитието на алвеолите, те също нарастват по време на бременността, но инхибира действието на пролактина до родоразрешението, т.е. докато жената роди. Инсулинът, кортизолът и растежния хормон, те подпомагат метаболитното осигуряване на лактозния и липидния синтез. Ще видим по-надолу състава на кърмата, която е богата на на захар и на липиди. И съответно парахормон и витамин D пък регулират калциевия транспорт към млякото. Какви са етапите на лактационния процес? Първият етап е лактогенезата, той е в края на бременността. Морфологична и ензимна подготовка на жлезата, високи нива на естроген и на прогестерон, съответно инхибират секрецията на мляко, т.е. жената все още не секретира мляко. Лактогенеза 2, т.е. втория етап е след раждането, настъпва 2-3 дни след раждането, имаме рязък спад на естроген и прогестерон, съответно пролактинът активира синтеза на мляко и настъпва това наливане на гърдите, което обикновено жените получават 3 на гърдите в родилния дом, тъй като гърдите изведнъж стават огромни.
ако жената е родила с цезарово сечение, тъй като липсва нормалната хормонална секреция, липсва окситоцина и целият естествен хормонален фон при раждането, при родовия процес, съответно може да се забави кърмата. Тогава се налага стимулация, т.е. изцеждане, за да може чрез тези аферентни импулси да достигнат до хипоталамуса и чрез смукателния стимул да се активират тези механорецептори в ауролата и защо да се даде сигнал на хипоталамуса, че е време да стартира лактацията и синтеза на мляко. След това вече започваме в една галактопоеза, т.е. по една поддръжка на лактацията, която в много голяма степен зависи от честотата и ефективността на слусученето, т.е. кърмата се адаптира спрямо нуждите на бебчето. Имаме автокринна регулация, съответно, ако имаме един инхибитор на лактацията, който съответно е в самата гърда, белтък в млякото, който при застой, т.е. ако бебето не суче, ако ние не изцеждаме, съответно той инхибира синтеза на мляко. Ето защо в началото може да се препоръчва изцеждане, за да се стимулира лактацията, но след това, ако жената няма да работи, т.е. няма да излиза и да се налага да оставя мляко на някой, който се грижи за бебето, не се препоръчва изцеждане, защото така ще се стигне до една свръхстимулация, която е безмислена. Тоест, бебето ще си нагласи нуждите и лактацията ще се адаптира спрямо индивидуалните нужди на бебето и няма нужда да си свръхстимулираме гърдите. Какви са енергийните метаболитни потребности? Съответно, производството на 750-800 някъде милилитра кърма изисква около 5-600 калории на ден допълнителна енергия. Какви са допълнителните метаболитни изисквания? Повишава се глюконеогенезата или полизата, т.е. това е един естествен процес, който майката губи тегло, най-естественият начин да влезете в форма след раждането. Повишава се синтеза на лактоза, това е основният въглехидрат в кърмата, съответно повишен транспорт на аминокиселини и масни киселини към млечната жлеза и се повишават потребностите от витамини, сред които А, Д, Б комплекс, цинк, йод, калций, фолати по време на кърменето. Енергията, която се отдава в процес на кърмене, частично се осигурява от масните депа, които майката е натрупала по време на бременността и постепенно се мобилизират те се мобилизират под действието на пролактина и хормон чувствителна липаза, т.е. липаза означава ензим, който разгражда мазнината. Така че, пак казвам, това е най-лесният начин да отслабнете и да влезете в норма. Какво съдържа основно кърмата? Кърмата 87% вода, лактоза 7 грама на 100 мл, като това е основният източник на енергия за мозъка, мазнини 3,5 до 4,5 грама. Отново дават енергия и основа за неврологичното развитие. Белтъкът е казеин, алфа-лактоалбумин и лактоферин, който е 1,5. Той също грама на 100 мл. Поддържа имунната и растежна функция, множество имуноглобулини, IgA, IgG, IgM, които поддържат пасивния имунитет, олигозахариди, които всъщност представляват една пребиотична защита на микробиома на детето и минерали и витамини, които осигуряват растежа и хомеостазата. Какви са регулаторните механизми за лактацията, поддържане на лактация? Първо имаме невроендокринен рефлекс, т.е. смукателния стимул, аферентните импулси, отдават сигнал на хипоталамуса, инхибира се допамина, повишава се пролактина, активирането на неврохипофизата, повишава окситоцин, който пък изтласква млякото. Т.е. пролактина води до синтез на мляко, окситоцин до изтласкване на млякото. Автокринния контрол, споменах локалния протеин, който е инхибиторен протеин. Той регулира синтеза според степента на изпразване на жлезата. И при натрупване на мляко се повишава този инхибиторен
протеин в млякото и по този начин се осигурява една естествена саморегулация на кърменето. Завършване на лактацията при прекратяване на сученето, натрупването на мляко повишава този инхибиторен протеин, той потиска пролактиновата стимулация, съответно имаме апоптоза, т.е. програмирана смърт на секреторните клетки, редукция на оволите и връщане в предградивния, предлактационен морфологичен тип на жлезата. И процесът е напълно обратим при следващата бременност, т.е. лактацията стимулира високи нива на окситоцин и на пролактин, свързани с успокоение, с емоционална свързаност и понижен стрес. Имайте предвид, че окситоцина при лактация се стимулира в такива силни количества, за да може майката да се привързва към бебето си с всяка една измината минута. Все повече и повече, защото на майката наистина им предстоят много, много, много трудни години. И ако не е тази безкрайна, безрезервна, безусловна майчина любов, според мен човешко същество трудно би издържало на напрежението, стреса и изобщо на изпитанието, което се изисква от една жена да отгледа едно дете. Казвам ви го и като специалист и като майка на 3 деца. Та ролята на окситоцин е именно да привързва майката с силата на наркотик към бебето. Окситоцина минава и през лактацията към бебето и бебето се привързва към майката, т.е. тази привързаност е двупосочна. И това именно е в основата на едно здрава психоемоционална връзка, доверие, любов, подкрепа, които служат за адекватното възпитание на детето, което също се привързва силно към майката и до 3-та година то не се диференцира от майката и майката е неговия свят. И безрезервната именно любов и закрила и физически контакт непрекъснат с майката дава на бебето тази психоемоционална стабилност, увереност и детето може да израсне като един здрав психоемоционален индивид. Затова е много важно майката да отдаде всичко необходимо като любов, грижа в първите години на своето дете, защото тези години са наистина незаменими и аз наистина не разбирам как може в някои западноевропейски страни майчинството да е 2 месеца или нещо подобно. Бебето тотално не е готово да бъде отделено от майка си за такъв кратък период и се нуждае поне до 3-годишната си възраст от неизменното присъствие на майката. Съответно, кърменето намалява риска от следродилна депресия, от остеопороза и от заболявания на гърдата, особено онкологични заболявания, а за бебето се осигурява един оптимален имунен и неврологичен, както ви казах, психоемоционален старт, както и добър микробиомен старт. Тоест, лактацията е пример за интегрирана физиологична система, в която ендокринната, нервната и метаболитна регулация отново действат в един абсолютен синхрон. Пролактинът, пак подчертавам, осигурява синтеза, т.е. лактацията, окситоцината, експресията, т.е. излизането на млякото. Емоционално и автокринната регулация осигурява устойчивостта на процеса. Затова, примерно, при много стресови ситуации може да прекъсне, т.е. лактацията, т.е. синтеза на кърма, защото това е много финно балансиран механизъм, който осигурява не само хранене, пак казвам, ами биологична и психоемоционална, психологическа връзка между майката и детето. И това е ключов елемент в ранното развитие на човека. Така, минаваме на енергийните нужди, които виждате на екрана. Казахме, че периодът на лактация е физиологично състояние на повишени анаболни и катаболни процеси, насочени към поддръжка на млечната секреция и хомеостазата на майчиния организъм. Млечната жлеза се превръща в метаболитно активен орган, какъвто беше плацентата по време на бременността, който пренасочва глюкоза, аминокиселини, масни киселини, минерали и витамини към синтеза на кърма.
Съответно, енергийните нутриенти нужди, за да се произведе 750-800 мл кърма на ден, са 450-500 до 600 калории на ден. Съответно, зависят от енергийните нутриенти нужди на кърмещата жена, зависят от нейното телесно тегло, от състава на тялото и от степента на физическа активност и от наличните масни депа, които са натрупани по време на бременността. За да набави тези допълнителна енергия, съответно, жената трябва да увеличи изходния си прием на калории или поне да го поддържа с равен или дори една идея малко по-висок от този по време на третия триместър на бременността, като енергията допълнителна се използва за синтез на макронутриенти, т.е. на лактоза, на липиди и на белтъци, за поддръжка на термогенезата и метаболитната активност на гърдите, т.е. гърдите наистина са метаболитен орган по време на целия процес на лактация и разбира се, за да се поддържа и активният транспорт на иони, на минерали и на витамини в лактацията. Кои са източниците на енергия? При жени с нормално тегло е необходимо около 500 калории дневно, за да се избегне загубата на мускулна маса. При жени с наднормално тегло, т.е. BMI над 25, енергийните нужди частично се покриват от мобилизацията на масните депа, натрупани по време на бременността, без риск от качеството на кърмата, така че тук можем да спаднем и до 400-450 калории на ден, а при жени с поднормално тегло, тук вече трябва калориите да скочат над 600, за да се предотврати допълнителен катаболизъм, тъй като майката определено няма натрупани масни депа и няма откъде да се вземат тези нужни за неврогенното и мозъчно развитие липиди в кърмата. Като разбира се, енергийният метаболизъм по време на лактация се адаптира така, че млечната секреция има абсолютен приоритет пред енергийните нужди на майката. Тоест, при недостиг на калории, организмът мобилизира триглицериди в масната тъкан за поддържане на продукцията на мляко, т.е. може да се разгради не само масни депа, но може да се стигне за жалост и до кахексия, или т.е. до загуба и на мускулна маса, ако няма достатъчно енергиен запас. Тялото трябва от някъде да осигури хранителния профил на кърмата. По отношение на макронутриентите, белтъците, знаем, са структурен и функционален субстрат за синтеза на млечни протеини, на казеин, на алфа-лактоалбумин, на лактоферин и на имуноглобулините, имунните клетки. Потребностите се увеличават с 15-20 грама на ден, което съответства на 1,2 до 1,3 грама на килограм телесно тегло. Като физиологична роля тези белтъци изпълняват в синтеза на ензима и на транспортни белтъци в млечната жлеза, на осигуряването на аминокиселини за растежа на новороденото. Тук трябва отново да си припомним, че първата година е една година на много бурен растеж. Бебето отроява теглото си в рамките на една година. Друг такъв физиологичен растеж толкова бърз след раждането, защото преди раждането естествено, че растем с много по-бързи темпове, но такъв физиологичен растеж след раждането имаме в пубертета, но той не е с такива темпове, защото не си отрояваме теглото, ами нарастваме с някакъв процент от теглото си, нали? Както на ръст, така и на килограми, но тук от 3 кг средно тежим 10 на една година, което наистина е брутален, много ускорен растеж. Съответно, трябва да се осигурява и да се поддържа азотния баланс и имунната функция на новороденото, като препоръчителните източници са пълноценни животински бълтъци, като яйца, риба, месо, мляко, сирене, скир, а от растителните варианти бобови, киноа, елда, тофу, леща, ядки, семена. Ключовите аминокиселини си остават средноверижните, БЦАА, както сте ги чували. Това са левтин, изолевтин и валин. Те служат за възстановяване на мускулната маса и стимулиране на mTOR пътищата за пролиферация. Разбира се, лизин и метионин, които са необходими за синтеза на казеин, млечния бълтък, и глутамин и аргинин за поддържане на имунната бариера и клетъчното деление.
По отношение на мазнините, те трябва да осигурят 45% от енергийния принос на кърмата, т.е. кърмата е с много високо съдържание на мазнини и са ключови за неонаталното невроразвитие, зрение и имунна защита. Мозъкът също бележи много бурно развитие по време на тази първа година от живота. От дете, което е абсолютно безпомощно, на 1 година то може да ходи, има доста добра координация и даже има доста добър пасивен речник, може да говори някои думи. Отново, тук развитието е невероятно силно. Само може би споменах, може би съм го казвала до сега, но да подчертая, прямо препоръките на Световната здравна организация, кърменето следва да бъде ексклузивно до 6-я месец на живота на бебето, което значи, че до 6-я месец бебето трябва да приема само и единствено кърма на поискване. Т.е. без режим. Няма режим. Това забравете за тези новоизмислици, нововъведения на съвременните педиатри. Не се възпитава дете на 1 месец. Моля ви се. Абсурдно да възпитате дете на 1 месец. Под 1 година нуждите и желанието на детето съвпадат. Т.е. то не може да ви манипулира. Не е достатъчно когнитивно зряло, за да ви манипулира. Щом реве, има нужда от нещо. Или е гладно, или е жадно, или има студено, или го боли, или просто има нужда от вас да го прегърнете. Но то има нужда. То няма желание, то има нужда. И бебе не се възпитава. Не оставайте бебетата си да реват. Това е най-сигурният начин да увредите бебето си, да създадете травми за цял живот, психоемоционални травми, защото представете си, когато детето има нужда и тя остане незадоволена. Какво остава в неговото съзнание? Що няма на кого да разчита? Майка му не откликва на неговите нужди. Бебето не се научава да заспива само. Бебето се научава, че няма смисъл да реве. То заспива от умора, от изтощение. Това не е възпитание. Това е предателство спрямо детето. Така че, моля ви, с любов сте го създали, с любов сте го носили, не го възпитавайте под 1 година. Когато бебето реве, има нужда от вас. Нуждите съвпадат с желанията под 1 година. След 1 година вече може да почне да ви прави номерца. Тогава вече може да започнете да разграничавате номерата, тантровите и опитите за манипулация от нуждите на детето. Но под 1 година това няма как да се случи. Те няма как да диференцират желанията от нуждите си. След 6-я месец кърмата остава основен енергиен източник до 1 година, но започваме захранването с твърди храни и след 1 година детето трябва постепенно да преминава към общ режим на хранене, като кърмата отново остава достъпен източник на енергия до 2-та година от живота на бебето, а процесът на лактация на кърмене продължава, докато майката и бебето се чувстват добре и могат да прекъснат във всеки един момент след 2-та година, когато майката и бебето се чувстват готови да се разделят. Така. При лактация се препоръчва акцент върху висококачествените ненаситени масни киселини, т.е. омега-3. Много пъти ги споменахме. Докозахексонова и екозапентонова киселина. Те са основни структурни липиди в мозъка и в ретината. Съответно, тъй като мозъка и ретината на бебето се развиват с много ускорени темпове, е добре те да бъдат в изобилие в менюто на майката. Разбира се, мононенаситените масни киселини подобряват липидния профил на кърмата и омега-6 масни киселини в умерени количества, които поддържат подмембранната функция, но прекомерният им прием може да бъде свързан с възпалителни медиатори. Източници на подобни мазнини са сьомга, сардини, скумрия, ледено семе, чия, орехи, авокадо, зехтин, ядки, семена като цяло. Като се стараем оптималното съотношение между омега-6 и омега-3 да бъде не повече от 4:1, за да се предотврати проинфламаторния ефект на омега-6 масните киселини, които откриваме основно в рафинираните растителни масла. Що се касае за въглехидратите, знаем, че основният въглехидрат на кърмата е лактозата. Тя осигурява около 40% от енергията за бебето и подпомага усвояването на калций и развитието на мозъка на новороденото. Естествено е необходим адекватен прием на глюкоза в храната, като препоръчителните хранителни източници са пълнозърнестите храни, овес, елда, киноа, бобови храни, сладки картофи, плодове и зеленчуци. В никакъв случай не бива да консумираме предоминантно, сега не говоря по изключение, казвам предоминантно рафинирани храни, сиропи, бяло брашно, тъй като те сами по себе си са с ниска хранителна стойност и предизвикват гликемични колебания, инсулинов стрес и не са в полза нито на вас, нито на вашето бебе.
или на бебето на жената, с която работите. По отношение на течностите, виждаме на екрана, необходимо е да се хидратираме адекватно. Поддържане на обема на кърмата 2,5 литра на ден, което включва вода, около литри и половина супи, плодове, зеленчуци, билкови чайове, но внимаваме с чайовете. Тук копър, лайка, насон, коприва са подходящите, тъй като те имат и галактоглонен ефект. Жаждата се счита за надежден индикатор за нуждата от прием на течности. Тя регулира осморецепторите в хипоталамуса, които са чувствителни към окситоциновата активност, т.е. когато сме жадни, трябва задължително да пием вода. Избягваме кофеин и алкохол, които могат да нарушат съня, да превъзбудят бебето, тъй като неговата нервна система все още не е достатъчно зряла и преминават през кърмата и могат да повишат тревожността на кърмачето. Съответно, как се адаптира тялото на майката при недостиг на енергия, се компенсира чрез липолиза, т.е. разграждане на мазни. Майката губи тегло, но при продължителен дефицит се влошава имунитетът и качеството на млякото. Т.е. първо приоритетно се жертва здравето на майката, но ако недостигът е траен и не се компенсира, вече се променя и състава на млякото. Т.е. не може да разчитате, че тялото ви може да компенсира абсолютно дългосрочно. И вие ако си се храните, нали, безобразно, независимо дали е калорийно недоимъчно или просто е с храна с нездравословен профил, тя кърмата ще бъде пълноценна. Не, няма да бъде пълноценна. До известна степен тялото ще компенсира, след което ще бъде за сметка и на вашето бебе. Когато имаме излишък на калории, се води до задръжка на масна тъкан и разбира се, се повишава риска от метаболитен синдром след лактацията при майката. Може да има недостиг на белтък, ако храненето е предоминантно с рафинирани храни, с сладки храни. Съответно, това може да намали съдържанието на лактоферин и на IgA в млякото, т.е. да се отслаби неонаталния имунитет. Ако имаме недостиг на течности, пък може да се редуцира обема на млякото и да се повиши концентрацията на натрий. Или в заключение, по време на лактация, организмът на жената функционира като своеобразна биохимична фабрика за растеж. Адаптира и активира синхронната функция на всички системи, на ендокринна, метаболитна, сърдечно-съдова, бъбречна, и всичко това е в приоритетно обслужване на нуждите на новороденото, като оптималния хранителен статус на майката гарантира един много висок качествен състав на кърмата, стабилна лактация, бързо възстановяване на жената след бременността и защита срещу метаболитни нарушения в по-късен етап от живота на бебето. Лактацията е силно енергийно калибриран процес, при който тялото на майката осъществява много динамична синхронизация между собствените нужди и нуждите на детето. Тоест, отново имаме една уникална биологична синхронизация, един вроден метаболитен интелект на човешкия организъм. Лично аз, ако ме питате, нали, за моя личен опит, мога да споделя, че тъй като имаме пулсиращ синтез на пролактин, имам истории на 3 дългогодишни кърмения, за мен най-ефективно беше приемат на течности около 2-3 часа през нощта, който изключително действаше глутотропно и стимулираше лактацията. Когато е пулсацията на пролактин, тогава да се пие много вода. Не съм се наливала с буза и с някакви други подсладени напитки. Напротив, единствено нещо, което съм пила е вода. Но нощното пиене е изключително важно. И така ставаме заради детето. По принцип има правило поне 500 мл при всяко кърмене да се изпиват. Тоест пиете, кърмите, пиете, кърмите, пиете, кърмите, пиете и по този начин ще си осигурите една нормална лактация. Кои са ключовите нутриенти за майката и кърмачето? Както казахме, по време на лактация, хранителните вещества, доставени чрез диетата на майката, директно имат отражение върху състава на кърмата и оттам върху развитието на новороденото,
като някои нутриенти се прехвърлят активно в майчиното мляко и при евентуален дефицит в майчиното тяло могат да се изчерпят първо нейните запаси и оттам насетне да засегнат качеството на кърмата и да засегнат физиологичното развитие на бебето. Първият нутриент, върху който ще се спрем за оптималното неврологично развитие и, разбира се, имунно-костно и метаболитно развитие е докозахексоновата масна киселина. Тя, знаем, е дълговерижна ненаситена масна киселина, която представлява основен структурен компонент на мозъчната кора и на ретината. Нейната роля е да осигурява флуидност и стабилност на невроналните мембрани и да подобрява синаптичната трансмисия и неврогенезата, т.е. оформянето на невроните в мозъчето на бебчето. Тя подпомага миелинизацията на нервните влакна, които посредстват проводимостта по невроните и подпомага зрителната острота през първите месеци след раждането, като при майката докозахексоновата масна киселина има и противовъзпалителен ефект, като намалява риска от постпартална депресия, т.е. от депресия след раждане, и подобрява нейния липиден профил. Дневно препоръчителните норми са 200-300 микрограма на ден, като комбинираният прием с екозапентонова може да достигне до 500 мг на ден при повишени нужди. Ако не консумираме основните източници като риби с ниско съдържание на живак, сьомга, сардини, херинга, скумрия, и разчитаме на ограниченото активиране на алфа-линоленова киселина, която се конвертира в докозахексенова, но не знаем, че тази конверсия е под 10%, т.е. е доста оскъдна и не можем да разчитаме от нея. Т.е. ако се храним с растителна храна, е хубаво да добавим и масла от алгае в своята диета, като недостигът на докозахексенова киселина по време на лактация може да доведе до забавено когнитивно развитие, намалено внимание и, разбира се, по-ниска зрителна острота при кърмачето. Поддържането на адекватни нива е критично важно, особено през първите 6 месеца, когато мозъкът на бебето се развива най-бързо и когато то е основно на кърма. Т.е. то не консумира твърда храна. Минаваме на витамин B12, кобаламин. Знаем, че той е коензим в метаболизма на метионина и на фолата и играе ключова роля в синтеза на ДНК, отново в миелинизацията на невроните и в клетъчното деление. Подпомага както неврологичното, така и когнитивно развитие на детето, като поддържа адекватен синтез на миелин и на невротрансмитери. Препоръчителният прием при жени е 2,8 микрограма на ден при веган или вегетариански режим. Суплементацията може да достигне 250, 500, дори 1000 милиграма. Литературата казва на ден, на седмица, аз казвам на ден. И то в металкобаламиновата форма. Основните хранителни източници са животински продукти, черен дроб, яйца, риба, миди, млечни продукти. Веган алтернативи могат да бъдат обогатени напитки. Аз пък най-смъчната дума не мога да кажа. Това са, предполагам, някакви млека или нещо такова. Мисля, че там се добавя B12. Хранителни дрожди, т.е. това са тези хранителните маи, хранителна мая. Те се обогатяват с B12. И, разбира се, метилкобаламин като добавка. Какво може да се случи, ако майката има недостатъчен витамин B12? Дефицитът на майката може да доведе до мегалобластна анемия, умора, парестези, влошена концентрация,
а при новороденото може да доведе до хипотония, до летаргия, забавено психомоторно развитие и анемия. Като рискови групи са жени вегани, жени с гастрит, с пернициозна анемия и с МТХФР мутации, с нарушена ензимна активност. Така че при тях се препоръчва суплементация. Следващия нутриент, който ще разгледаме, е витамин D. Неговата физиологична роля: той е основен регулатор на калциево-фосфорния метаболизъм и минерализацията на костите. Играе роля и в модулацията на имунния отговор, като предотвратява инфекции и появата и развитието на автоимунни заболявания. В кърмата концентрацията на витамин D е много ниска, което прави суплементацията задължителна за кърмачето. Това поне е абсолютно задължително и в целия съвременен свят. Знаем на бебето. Не знам защо се изчаква до първия месец бебето да си изпише Вигантол. Но като цяло педиатрите изписват прием на витамин D на добавка в потенция 400 единици на ден. От втория месец до края на кърменето. Също това не разбирам защо трябва да бъде до края на кърменето. Всеки един човек трябва да се суплементира с витамин D, особено ако няма адекватна експозиция на пряка слънчева светлина 20-30 минути на ден, което категорично важи за всички нас, живеейки, работейки в офиси, в къщи. Децата ни са в детски градини по цял ден, изобщо почти нямаме време да ги извеждаме навън, взимаме ги към 6 часа и директно в къщи, така че не виждам защо трябва да се преустанови приема на витамин D. За майката, спрямо българското законодателство, я има, я няма 1000, айде 2000 съм дала, но по принцип 2000-4000 е нормалния прием единици под лекарски контрол, разбира се, защото все пак като масно разтворим витамин, предозирането може да доведе до токсичност. Какви са клиничните аспекти? При недостиг, дефицит при майката, остеомалация, имунна дисфункция, депресивни състояния, метаболитен синдром, при кърмачето рахит, ниска минерализация, отслабен имунитет и склонност към автоимунни заболявания, метаболитни смущения и при него в по-късен етап от живота. Следващия нутриент, върху който ще се спрем, е калцият. Каква е неговата физиологична роля в тялото? Знаем основен минерал в костната тъкан, в зъбите и в невромускулната функция. По време на лактация майката губи 250-300 мг калци на ден чрез кърмата и организмът естествено компенсира чрез временна костна резорбция, която се контролира от пролактина, от парахормон и от витамин D. Дневният препоръчителен прием е 1000-1200 мг на ден за кърмещи жени, като при нисък прием добавка с калций в комбинация с витамин D3 K2 за насочване към костите. Кои са източниците? Млечни продукти, сусам, тахан, бадеми, зеленолистни, кел, броколи, минерална вода с калций. Като какви могат да бъдат клиничните аспекти? Недостигът може да доведе до мускулни крампи, костна загуба, хипокалциемия и намалено количество на кърмата. Съответно, след прекратяване на лактацията, костната плътност се компенсира, възстановява, но не напълно. Особено в по-късна възраст има риск за компрометирана костна плътност при майката. Въпреки че в литературата пише, че кърменето до голяма степен защитава жената от остеопороза, тъй като тази временна деминерализация и ускорена костна резорбция се хиперкомпенсира с изграждане на активна костна тъкан след
преустановяване на лактацията, но тук имаме много субективни фактори и също така зависим от възрастта и на майката и от продължителността на кърменето. Следващия минерал, който ще разгледаме, е цинкът. Неговата физиологична роля, ключов кофактор на над 300 ензима, които участват в синтеза на ДНК, РНК, белтъци и имунни медиатори. Осигурява нормалния растеж, имунната защита и заздравяването на тъканите при новороденото, като при майката подпомага лактационната функция и инхибира или контролира ензимите, които контролират оксидативния стрес. Препоръчителният прием е 12-14 мг на ден за кърмещи жени, като основно източниците са месо, риба, черен дроб и яйца, а от растителните източници имаме тиквени, слънчогледови семки, кашу, овес, пълнозърнисти, бобови, които е добре да накисваме или да ферментираме, за да редуцираме фитатите, които инхибират абсорбцията. Какви са клиничните аспекти при недостиг? При майката имаме умора, косопат, забавено заздравяване на раните. При бебето може да имаме забавен растеж, дерматити, имуносупресия, като усвояването се подобрява при съчетание с витамин С и с източници на протеин в диетата. Йодът, той е необходим за синтеза, знаем, на тироидните хормони, които регулират метаболизма и развитието на мозъка. По време на лактация се отделя активно в кърмата, за да осигури нормалната функция на щитовидната жлеза на кърмачето, като недостигът в майчиното тяло води до хипотериодизъм, до гуша, до умора, до когнитивен спад, а при бебето, за жалост, до забавено психомоторно развитие и в много тежки случаи до кретенизъм, като препоръчителният прием е 200-250 милиграма на ден за кърмещи жени. Разбира се, трябва да се внимава дали майката има такова автоимунен процес. И ако има автоимунен процес, много да се внимава с количеството йод, които приема. Като при установен дефицит, йоден комплекс, мултивитамини с калциев йодид, пренатална формула, хранителните източници съдържат йодирана сол в умерено количество, морски дарове, морски водорасли, яйца и млечни продукти. Или в заключение, ако обобщим всичко казано тук по отношение на ключовите нутриенти, оптималният прием на докозахексонова, на витамин D, на B12, на калций, на цинк и на йод, както по време на бременност, чакайте да го изключа този телефон, и на кърмене, са от решаващо значение както за здравето на майката, така и за правилното развитие на мозъка и като цялостното развитие на кърмачето, като тези нутриенти, които изредихме, които разгледахме преди малко, участват в невроналната, в имунната, в когнитивната, в костната диференциация, подпомагат предпазването от постпартални дефицити, метаболитни нарушения при майката, както и депресивни състоянията, изразената следродилна депресия. И разбира се, основната им роля е да гарантират една пълноценност, една биологична пълноценност, адекватна нутритивна плътност на кърмата, която сама по себе си остава най-съвършената храна в ранната човешка физиология. Тоест, макар да напредва индустрията, хранителната индустрия, макар да имаме вече много висок клас адаптирани млека, няма адаптирано мляко, което да стъпи на състава. Съответно на качеството като нутриентен състав на кърмата. Така, какъв е съставът на кърмата?
както казахме, е биологично уникална, но най-интересното е, че тя е динамично променяща се хранителна субстанция и нейният състав зависи от много сложни невроендокринни, метаболитни и имунологични процеси в организма на майката. Тя не е само храна, не е само хранителен субстрат, а биоактивна система, която осигурява оптималния растеж на бебето от една страна, от друга страна е отговорна за епигенетичното програмиране на кърмачето, т.е. първите 1000 дни са критични от развитието на детето и тогава се залагат на епигенетично ниво всички заболявания или огромна част от заболяванията, които детето ще развие през целия си съзнателен живот. А кърмата, да не забравяме, и по-скоро самия процес на кърмене е една много стабилна психоемоционална основа за неврологичното и психично благосъстояние отново на индивида през целия съзнателен живот. Какво съдържа основно хърмата, да повторим? Тя съдържа... Бени, извинявай, можеш да го прибереш, защото ще направи беля. Да, ма ще направи. Извинявайте, ма нашия помяр, сега той е във война с Анна и сега ще препикае играчки. Така. Той съдържа основно вода, той да тяде, кърмата, извинявайте, понеже за крив си мислих, съдържа основно вода 87%, като ролята на водата и на високата концентрация на вода е да осигурява хидратацията на бебчето, като водата служи като разтворител на електролити и на хранителни вещества. Бебето по време на кърмене не се нуждае от допълнителна вода, именно поради високото съдържание на вода в кърмата. Съдържа около 7% лактоза, т.е. основен източник на енергия за мозъка и за нервната тъкан, като лактозата подпомага усвояването на калци и на магнезии. Съдържа 3 до 5% мазнини, това пък е енергийния резерв, източник на есенциални масни киселини, на фосфолипиди, на холестерол, за клетъчните мембрани и за миелина на невроните. Съдържа около 1% белтък, той има защитна функция, обезпечава растежа, пролиферацията, а също така имуномодулацията, тъй като белтъка, изобщо всички имуноглобулини, лактоферин, алфа-лактоалбумин съдържат белтъци. Крис пак избяга. Явно сме на революция тръгнали. И минерали и витамини под 1% от състава, но всъщност те са, както знаем, са микроелементи, т.е. от тях се нуждаем от много, много, много ниски концентрации, за да обезпечат пък и да бъдат кофактори за костния метаболизъм, за неврогенезата и най-вече за антиоксидантната защита. Кърмата е изотонична и много лесно смилаема, което пък предотвратява осмотичния стрес за бъбреците на новороденото. Те все още не са достатъчно развити. Знаем, че под 1 година не бива да се дава никаква сол на бебето. Съставът ти се променя във времето. Първата кърма, която бебето получава е коластра. Тя през първите 3 дни. Горе-долу това е едно преходно, после следва преходно мляко и се преминава към зрялото кърмене. А дори в рамките на едно кърмене имаме задно и предно мляко. Нека да разгледаме по-отделно основните компоненти. Лактозата представлява дисахарид на глюкоза и на галактоза. Синтезира се в апарата на Голджи на млечните жлези, епителните им клетки, чрез лактозния синтазен комплекс. Осигурява около 40% от енергийния принос на кърмата и регулира осмотичното налягане, като определя обема на млечната секреция. Галактозата е ключов субстрат за миелинизацията и развитието на централната нервна система на бебето, като концентрацията на лактоза е относително постоянна, независимо от диетата на майката, което подчертава приоритетната регулация на въглехидратния метаболизъм при лактация. Белтъчната фракция 1 до 1,3%, но биологичната стойност е изключително висока.
Основните протеини са биоактивни, с роля не само в растежа, но с изразена роля в имунната защита и в чревната зрялост. Кои са белтъците? На първо място алфа-лактоалбумин. Това е основен суроватъчен белтък, субстрат на лактозния синтазен ензим също. Осигурява аминокиселини с много висока биологична стойност и има цитопротективен ефект върху чревния епител. Ето защо бебетата, с които са на кърма, изграждат много здраво чревно, гастроинтестинално здраве и добро diversity, разнообразие на чревния микробиом. Втори белтък е лактоферин. Това е желязосвързващ гликопротеин, който ограничава достъпа на желязо до патогенни бактерии, стимулира растежа на бифидобактериум и лактобациликус и има антивирусни и противовъзпалителни свойства. Затова бебетата, които са на кърма, са с толкова по-изразена имунозащита, но която се дължи до голяма степен и на третия тип протеини. Това именно са имуноглобулин, а секреторният IgA е основната имунна защита на легавиците на новороденото, предпазва от ротавируси, Escherichia coli, H. pylori и други чревни патогени. Концентрацията е най-висока в коластрата. Това е много важно бебето да поема от коластрата първите няколко дни, след което постепенно намалява. И разбира се, самата кърма е много богата на ензими, като липаза, милаза, лизозим, пероксидаза, които именно подпомагат храносмилането, защитата от микроби, като знаем, че лизозимът е ензим, който разрушава клетъчната стена на бактерии, действа синергично с лактоферина. Няма да осложнявам лекцията за действието на лизозима и връзката му с автоимунитета. Другия курс. Минаваме на липидната фракция, т.е. мазнините. Това всъщност е най-променливия компонент от кърмата, между 3 и 5%, като вече тук концентрацията на липидната фракция зависи от вида и храна и качеството на храната на майката. Осигурява 50% от енергията, съответно носител е на есенциални масни киселини, на фосфолипиди и на холестерол. Като основните класове липиди, които присъстват в кърмата, са триглицериди, около 98%, т.е. основен енергиен източник, фосфолипиди, сфингомиелин, това са структурните компоненти на клетъчните мембрани. Знаем, всяка една клетка в тялото е изградена от двоен фосфолипиден слой, т.е. животът без мазнина е немислим. И разбира се, последната фракция холестерол, който пък е необходим за синтеза на стероидни хормони, на миелин, на витамин D. Качественият състав трябва да бъде представен основно и предоминантно от прием на омега-3 масни киселини, т.е. докозахексонова и екозапентонова, които са пряко зависими от диетата, тъй като са есенциални. Омега-6 също трябва да присъстват в ограничено количество в съотношение 4 до 4 към 1 спрямо омега-3 масните киселини. Тук попадат линолова и арахидонова киселина. Те подпомагат растежа, но прекомерният им прием повишава проинфламатори или възпалителния потенциал на тялото. И разбира се, средноверижни масни киселини, те са лесно усвоими с антимикробно действие, примерно има ги в кокосовото масло. Примерно, какво е влиянието на диетата? Диетата трябва да бъде богата на мазна риба, на ленено семе, на чия, на орехи, на зехтин. Това увеличава наличието и достъпността на докозахексонова киселина и на муфа, а трансмазнините, хидрогенизираните масла водят до неблагоприятен мастен профил в кърмата, потискат неонаталната омега-3 инкорпорация, влошават липидния метаболизъм, а знаем, че подобни трансмазнини има не само в маргарина, ами във всички сладоледчета, вафлички, бисквитки, бутър теста, круасанчета, банички и всякакви такива готини храни, които ние обичаме да похапваме и с които не е време да похапваме по време на бременност и кърмене. По отношение на микронутриентите, водоразтворимите B и C, те
се отразяват пряко, т.е. тяхната бионаличност се зависи пряко от храненето на майката, като дефицити на фолат Б12 намаляват ДНК синтеза и миелинизацията при новороденото, т.е. засягат неврогенното и когнитивно развитие директно на бебето, а витамин С подпомага абсорбцията на желязо, както и модулира антиоксидантната защита. Масно разтворимите витамини, пък А, Д, Е и К, те също са зависими от хранителния статус на майката. Витамин А поддържа зрението и епитела, Д костната минерализация, а Е антиоксидантната защита и предпазва от липидите от пероксидация. Така, минерали. Тук спадат основно пак минералите, които разгледахме като критични, именно калций, който при нисък прием мобилизира депата на майчиното тяло, води до остеомалация, остеопороза. Желязото, много ниско съдържание, но с висока бионаличност в кърмата, под формата поради лактоферина, наличието на лактоферин, който подпомага абсорбцията. Цинкът, той е важен за ензимната активност и клетъчното деление. И йодът, който всъщност изключително много зависи от диетата на майката и дефицитът може да доведе до хипотериодизъм, до когнитивни смущения, в най-тежки случаи до кретенизъм на бебето. Съставът на кърмата е важно да знаем, че не е константен, той се адаптира динамично. През първите 3 до 5 дни коластрата е богата на белтъци, на IgA, на растежни фактори, на бета-каротин. Преходното мляко, което е първата 1-2 седмици, има увеличено съдържание на мазнини и на лактоза. Зрялото мляко след третата седмица вече е с доста по-стабилизиран състав, оптимален баланс за енергия и имунна защита. Предното мляко, когато започнем процеса на кърмене, кърмещите майки знаят, че има разлика в предното и в задното мляко. Предното мляко е по-рядко, така ни се струва на нас. То е по-богато на вода и на лактоза. Бебето е жадно, трябва да утоли жаждата си. По-задното мляко е по-богато на мазнини и на енергия. Проблемът е, че някои бебета заспиват и не стигат до задното мляко. Или в заключение, ако трябва да обобщим разделът, който е посветен на състава на кърмата, бихме я категоризирали като една своеобразна жива биологична течност, чието състав се променя в синхрон с възрастта, с нуждите и с здравословното състояние на кърмачето. Имайте предвид, че когато бебето е на кърма, майчината имунна система е доста по-силна от неговата все още и когато тя е с досег до същите вируси и патогени, с които има досег и бебето, реално тя чрез кърмата му предава нужните имуноглобулини и предпазва детето от зараза. Така че лично аз, понеже съм кърмила до дълги години, т.е. 3, и когато примерно спомените естествено са ми най-пресни от Ането, но когато Ането се е връщала от градина с болки или пък е била с видимо разклатено здравословно състояние, слава Богу, тя почти не ми е боледувала. Съответно съм била в непрестанен достъп до нея, т.е. ако има някакъв вирус, който се опитва да я пребори, да мога и аз да го хвана, за да може тялото ми да синтезира адекватните антитела. Също се отнася, когато имаме и болен член от семейството. Първото нещо, което съм правила е да има много близък контакт с болния човек от семейството, за да мога аз да се заразя с вируса преди нея, за да може тялото ми да синтезира активни антитела, за да ги предам на нея чрез кърмата. Тоест, нея мога да я предпазвам от болния човек, но аз не се пазя, за да може тялото ми да се подготви или да подготви по-скоро нея срещата с съответния патоген и да мога моята по-зряла имунна система да й помогне тя да не се зарази, дай Боже, или пък лесно да се справи с потенциалната зараза. Тоест, отново кърмата е един своеобразен израз на уникалната метаболитна интелигентност на майчиния организъм,
който успява много прецизно да регулира транспортирането на нутриенти, на хормони, на имунни фактори към тялото на бебето. И въпреки всичко, колкото и да е интелигентен женски организъм, храненето на майката оказва критично влияние върху качеството на кърмата. Нейното съдържание на мазнини, на витамини, на минерали, на белтък, на мазнини. И затова балансираната диета, богата на растителни храни, на есенциални мазнини, на пълноценни белтъци от двата източника, животински и растителен, всъщност е ключова за оптималното развитие на детето, но и за възстановяването, адекватното възстановяване на майката след 9-месечния период на бременността. Какви са хранителните модели на безопасност? Все пак кърменето, след като огромна част от хранителните вещества и всякакви други субстанции преминават през кърмата, майката трябва да бъде особено внимателна за всичко, което поглъща по време на периода на кърмация, за да не застраши здравето и живота на бебето. Тоест, изисква се оптимален хранителен режим, който осигурява не само всички необходими микро- и макронутриенти, за да се поддържа млечната секреция, за да се поддържа здравето на майката, но същевременно и на бебето, разбира се, но същевременно да се минимизира и експозицията на потенциално токсични вещества за кърмачета. Съответно, правилно подбраната диета подобрява качеството на кърмата, хормоналния баланс при майката и метаболитното здраве на майката и метаболитното развитие на бебето. Сега, на първо място, преди да кажа за... Чакай се. Бени, остави, аз ще ги опрасна. Извинявайте. Добре, супер. На първо място, разбира се, преди да преминем към хранителните източници, трябва със сигурност да подчертая, че трябва да всяка кърмаща жена много да внимава с приема на каквито и да било медикаменти. Тоест, много медикаменти са противопоказни по време на кърмене. Четете много внимателно листовките и не приемайте никакви медикаменти, които са несъвместими с кърмене. Изрично си го пише на всеки един продукт, дали е безопасен или не по време на кърмене. Тоест, ако пише, че не е подходящо за кърмене, в никакъв случай не предприемете. Ако пише, че не е изследвано или няма данни за безопасност, не приемайте без изрична нужда и без консултация с лекар. И въпреки това, повечето лекари не са запознати с дългосрочните рискове от прием на определени медикаменти. Те като цяло разчитат на това, че няма пряк ефект върху живота и здравето на бебето, но понякога ефектите не се проявяват причинно-следствено от днес за утре. Давам ви конкретен прием в родилния дом. Ето, аз си спомням, когато родих Ани, всички майки си поставиха, не знам дали съм ви го казвала, съжалявам ако се повторям, обезболяващи свещички във връзка с силната болка в възстановителния следродови процес. Съответно, на мен също ми бяха предложени подобни свещички. Те са част от рутината, тъй като болката наистина е силна, особено при трето секцио, всяко следващо секцио боли още повече. Аз като се грижих и сама за бебето и като трябваше да ставам по безброй пъти без чужда помощ веднага след оперативна намеса, си представяте колко болезнен е този процес. Съответно, свещичките, които се предоставят на кърмащите майки, изрично пише, че са неподходящи за кърмене. Съответно, моят въпрос към акушерките или там сестрите беше, но вие ми давате препарат, който пише, че е несъвместим с кърмене, т.е. да не се използва, пише ни на листовката изрично, да не се използва по време на кърмене. И отговор беше, нищо няма да му стане на бебето. Нищо няма да му стане на бебето в 3 дни, в които бебето е при теб или в болницата. Но след като изрично пише на листовката да не се използва по време на кърмене и бременност, значи са проведени достатъчно клинични проучвания, които доказват неблагоприятния, потенциално опасен, токсичен ефект на медикамента върху бебето. И след като изрично е написано, вече, според мен, майката не би следвало да рискува. И облегчението на болката
не е достатъчен мотив, за да се рискува със здравето на бебето, след като на препарата пише, че изрично не е подходящ. Да внимавайте какво ви се препоръчва, защото понякога, за да се въздейства върху моментното състояние за овладяване на някакво здравословно състояние или болков синдром, както е в случай, може потенциално в дългосрочен план да се окаже някакво въздействие, най-малко върху микробиома на бебето или върху алергичния му статус. Това са общо най-честите пътища, по които може да се въздейства в дългосрочен план. Тоест, на толкова стерилно, чисто новородено бебче да преминават някакви химични субстанции от кръвопотока в кърмата на майката и в неговата вече храносмилателна система и в неговия кръвопоток, може потенциално да има някакви рискови, особено ако го пише изрично в листовката. Така, свършихме с медикаментите, не приемаме медикаменти по време на кърмене, ако не се налага и то такива, които са съвместими. Що се касае за храненето? Категорично средиземноморската диета се счита за златен стандарт при лактация поради богатото си съдържание на мононенаситени масни киселини, на полифеноли, антиоксиданти. Тя е по принцип считана и за една от най-здравословните диети, може би категорично най-здравословната диета в света за популацията. Основава се, тя е богата на прием на зеленчуци и на плодове, които са източници на витамини, минерали, на фитонутриенти, на пълнозърнести храни и бобови, които поддържат стабилния гликемичен отговор, чревната перисталтика, съответно на зехтин, богат на олеинова киселина, който подпомага липидния профил на кърмата, на ядки и семена, които са естествени източници на мазнини, полезни противовъзпалителни, както и на цинк, на магнезий, на витамин Е и разбира се на риба 2-3 пъти седмично, които пък достяват есенциалните докозахексонова и екозапентонова киселина. Средиземноморската диета като цяло подобрява ендотелната функция, понижава възпалителните медиатори и подпомага антиоксидантния капацитет на кърмата, намалява риска от постпартална депресия и от метаболитен синдром при майката. Също така балансираната растителна диета, която включва много високо разнообразие от зърнени, бобови, зеленчуци, плодове, ядки, семена, с контрол на гликемичния индекс и адекватен прием на белтък също би била подходяща. Това е в много редки случаи, вегански, вегетариански режим, но трябва да имаме прецизна суплементация в този случай. Като цяло тя е алтернатива, но безспорно най-здравословната диета спрямо научната литература си остава медитерианската диета. Като при веган диета има строг контрол на витамин B12, витамин D, докозахексонова киселина, на йод, на желязо и на цинк и на холин. Метаболитните ползи какви биха били от тази диета? Подобрява се инсулиновата чувствителност, намалява се риск от дислепидемия, възпалителни реакции и се повишава антиоксидантния статус на кърмата. Кои храни трябва да се избягват по време на бременност? На първо място кофеин. Той е метилаксантин, който преминава в кърмата в концентрация до 1% от майчната плазмена концентрация и при новородено метаболизмът на кофеин е много забавен и поради незрелостта на чернодробни ензими това може да доведе, разбира се, до раздразнителност, безсъние и тахикардия у кърмачето, така че ако можем да ограничаваме до 200 мг кофеин на ден, което сравнява на една чаша кафе или до 2 чаши зелен чай, е добре за нашето дете. Разбира се, алкохола следва да бъде ограничаван, тъй като преминава свободно в кърмата. Пиковата концентрация настъпва 30-60 минути след приема и дори при малки количества могат да се повлияе неврологичното развитие, съня и слукателния ефект на бебето. Най-безопасната стратегия е естествено пълно избягване на алкохола по време на лактация, а ако се консумира, то да бъде изключително рядко, например на една малка чаша вино и кърменето се отлага с 2-3 часа или изцеждате кърмата след 30-60 минути и я изхвърляте. Разбира се, трябва да се предпазваме от тежки метали, опасността идва от биоакумулация на живак в рибите, на кадми, на олово, особено в морските дарове и в замърсените растителни продукти от растителен произход. Метилживакът преминава в кърмата и може да повлияе на невроразвитието на кърмачето. Съответно избягват се риби с високо съдържание на живак и
избираме такива като сардини, аншоа, сьомка, пастърва, херинга, а пък избягваме рибатон, меча, кула, щука, скумбрия, кралска и така нататък. И по отношение на растителните храни избираме биосертифицирани такива. Трансмазните, вече споменах за тях. Това са частично хидрогенните масла. Те влошават липидния профил на кърмата, понижават нивата на омега-3 масни киселини и увеличават проинфламаторните екозоноиди в кърмата. И съответно те се съдържат в ултрапреработени продукти, рафинирани захари, емулгатори, синтетични добавки, всички тези неща, които могат да се съдържат в високо преработените храни, могат да нарушат, видоизменят черевната микробиота и да повишат риска от възпаление. По препоръка изключваме пакетирани сладкарски изделия, всичко, което съдържа маргарин, палмово масло, пържени храни, колбаси, вафли, бисквитки, сладоледчета и всякакви други подобни десертчета. По отношение на напитките, избягвам и като цяло безопасност на храната. Избягва се отново, както и по време на бременността, сурово месо, сурови яйца, непастеризирани млечни продукти. Консумира се термично обработена храна, която е съхранявана адекватно при хладилни условия. Поддържа се стриктна хидратация и хигиена на гърдите. Това е много важно. По отношение на напитките, както казах, вода основно и билкови чайове, които са съобразени с кърменето. Избягваме захарни напитки. Можем да включим висока консумация на плодове с антоцианини, като боровин, кинар, през пролетта череши, изобщо горски плодове и много зеленолистни зеленчуци. По отношение на поддръжката на здравия микробиом, можем да консумираме ежедневно ферментирани храни. Ето аз пия комбуча в момента, кисело зеле, сега му идва сезона турши. Ако сме почитатели на по-екзотичните храни, кимчи, кефир. И разбира се, трябва да се опитаме да ограничим стрес, доколкото е възможно, защото повишение кортизол потиска рефлекса на отделяне на мляко. В специални случаи майка веган казахме задължителните микроелементи, които е добре майката да следи, за да не се постигне някакъв хроничен дефицит. И все пак да помним, че колкото и да е полезна растителната диета, те могат да бъдат физиологично адекватни при лактация, ако само и единствено ако са добре планирани и суплементирани. В противен случай съществува риск от недостиг на ключови нутриенти, които участват в невроразвитието и в имунната защита на кърмачето, т.е. B12, липсва в растителните източници докоза хексонова, която не има ограничена трансформация от алфа-линоленова от леничия с едва под 10% ефективна конверсия, т.е. необходима е добавка, калций, витамин D, ограничени, цинк и желязо, йод, така че се препоръчва суплементация. Майката с хронични заболявания, примерно като хипотериодизъм, тя се характеризира с понижен метаболитен темп и задръжка на течности, съответно трябва да се поддържа оптималната функция на жлезата, която е критично важна за синтеза както на пролактин, така и на окситоцин, така че при отсъствие на автоимунен процес трябва да има адекватен прием на йод, да се добавя, да се контролират гоитрогенните храни и да се приема тироксин, ако е нужно, назначен от ендокринолог. Ако майката страда от диабет, гестационен тип 1 или тип 2, съответно трябва да знаем, че инсулинът и пролактинът имат синергична роля в лактационния метаболизъм и хипергликемията може да повлияе неблагоприятно състава на кърмата, т.е. да увеличи лактозата, да намали протеина и да предизвика неонатална хипогликемия и по този начин да пренесем нашия метаболитен проблем върху бебето. Какви са хранителните препоръки? Балансиран хранителен прием на сложни въглехидрати, ограничаване на всички ви храни с висок гликемичен индекс,
разпределяне на храненето в 3 основни хранения, поддържане на постпрандиална гликемия под 7,8, т.е. да нямаме някакви сериозни пикове на кръвната захар и разбира се, необходими суплементи при нужда назначени от специалист. Целиакия е автоимунно заболяване, което води до атрофията на чревните власинки. Има абсорбция съответно на желязо, на фолат и витамин D и множество хранителни вещества. И нелекуваната целиакия може да причини вторична хипогалактия, т.е. намалена продукция на мляко. Тук трябва да следваме строга, абсолютно 100% безглутенова диета, изключва се пшеница, ечемик, ръж, овес, освен ако не е изрично категоризиран като безглутенов такъв. Суплементация с елементи при доказан дефицит. Включване на безглутенови алтернативи, като просо, киноа, елдамарант, които са пълноценни източници на белтък и минерали и разбира се пробиотична подкрепа. Вегетарианството, което не е веганство, може също да бъде абсолютно физиологично пълноценно, но отново имаме внимание към аминокиселиния профил, защото класическите вегетарианци не консумират месо и риба. Т.е. има отклонения и вариации на вегетарианската диета, но класическия вегетарианец не консумира месо и риба, които са есенциални източници на растителен протеин, а знаем по време на бременност и кърмене майката има повишени белтъчни нужди, 1,3 грама протеин на ден. И тези нужди следва да бъдат покрити чрез комбинация от зърнени, бобови, ядки, семена. Съответно, отново имаме потенциален риск от дефицит на B12, витамин D, желязо, цинк, докозахексонова масна киселина. Но въпреки това, все пак тези майки ядат яйца и млечни продукти, като лактово-вегетарианците, така че техният риск е по-малък. Таблица на ключовите нутриенти, обобщение. Докозахексонова киселина 200-300 микрограма, отговорна за невроразвитието. При дефицит майката страда от умора и от възпаление, при кърмачето когнитивни и зрителни нарушения. B12 е дневно препоръчителна доза, функцията е нервна система, ДНК синтез, при дефицит на майката анемия, невропатия, при бебето анемия, неврологични увреждания. Витамин D за майката 2000, за детето 400. Кости, имунитет, остеопения, остеопороза, остеомалация при майката, рахити, инфекции, имунозаболявания, метаболитен синдром при бебето. Калци, нуждите при майката 1000-1200, кости, зъби. При майката отново остеопения, остеопороза, остеомалация. При бебето нарушено костно развитие. Да знаем, че пика на костната ремодулация на костното изграждане е към 25-та година, така че е изключително критично в ранните години, изобщо в 25-та година човек да трупа адекватна костна плътност. И йод 200-250 мг, щитовидната функция обезпечава съответно хипотиреоидизъм при майката и когнитивни увреждания, хипотиреоидизъм статус при бебето. Като цяло е важно да се проследява хранителния статус на кърмещата жена, за да знаем, че тя може да поддържа адекватна лактация, оптимално качество на кърмата и превенция на дефицити както при майката, така и при новороденото, като лактацията е период с много висок метаболитен стрес, при който недостигът дори на един ключов нутриент може да доведе до функционални нарушения в енергийния метаболизъм, в имунитета и в невроендокринния баланс на както на майката, така и на новороденото. Тоест, когато следим за здравето на кърмащата жена, трябва да имаме многофакторен подход, т.е. оценка на антропометрични мерки, т.е. дали тя губи тегло, дали надава излишно на тегло при едно неадекватно хранене. Трябва да следим лабораторни показатели, които говорят за нейния хипотироиден или еутироиден статус, метаболитен статус, дислепидемия, дефицити на ключови вещества. И както разбира се, най-важно тук е така и клиничната картина, т.е. дали има някакви оплаквания. Изисква се динамично проследяване, горда оценка на 3-6 месеца или по-често при наличие на доказано заболяване или съпътстващо заболяване. Като целта е, разбира се, поддръжка на нутриентните запаси.
По отношение на антропометричните показатели, трябва да следим body индекс маса, който трябва да бъде в рамките на нормалното. 18,5, 24,9, като под 18,5 имаме риск от недохранване, съответно риск от малнутриция и на бебето, а над 30 вече имаме метаболитен риск за майката и за бебето. Обиколката на талията със сигурност трябва да бъде под 80 см. Това е свързано с добро метаболитно здраве, но 80 е много, аз бих препоръчала 70. Но въпреки това, нали, сега нека да дадем някакъв период за свиване на матката, защото поне първите 3 месеца матката все още не се е прибрала, особено ако е поредно раждане, особено ако е по-висока възраст на майката, особено ако е с цезарово сечение. Имаме един забавен процес на възстановяване на майката, може да има и диастаза. Диастазата допълнително влошава начина, по който изглежда корема. Имаме един такъв мами пауч, нали, в смисъл едно издуто коремче, което изглеждаме бреме на 3-4 месец, макар и на слабо тяло. Аз лично се борих с това доста дълго време, при третото си раждане. При първите си 2 раждания нямах никакви проблеми, обаче с Анинка имам и все още имам. Аз не мога да я прибера напълно, но имах, нека да кажем, защото съм я прибрала доста брутална диастаза. И на фона на изключително слабото ми тяло, корема си седеше, особено след хранене и след огромния ми прием на течности, леко изпъкнал. Тоест, макар и в момента да съм в прекрасна физиологична форма, аз нямам корема, който имах като момиче. И е нормално, все пак съм родила 3 деца. Така. Загубата на тегло е потенциално опасна. Тя трябва да става постепенна до някъде максимум 0,5-1 кг на седмица. Всичко на повече от този темп крие рискове за нутриентната плътност на храната, както и за физиологичното състояние на майката. И разбира се, трябва да има адекватен телесен състав или добро съотношение между мускулатурата и масната тъкан, т.е. масната тъкан да бъде около 22%, а мускулатурата над 33%, т.е. тук вече говорим за един анализ на телесния състав, а не просто за някакво тегло само по себе си, като знаете, аз много говоря на тази тема. Много по-важно е съотношението между тъкането, колкото някакво си тегло само по себе си. Защото както може да има слаби хора, които са метаболитно нездрави, така може да има и пълни хора, които са метаболитно здрави, т.е. теглото само по себе си не е показател за метаболитно здраве. Може да бъде индикатор, но не и показател. Физиологично състояние, съответно, най-вече се оценява по клинична картина, т.е. проследява се храненето, хранителния статус на майката. То трябва да бъде адекватно, разнообразно, пълноценно, защото именно едно такова разнообразно, пълноценно, адекватно, енергийно, плътно хранене осигурява оптималното развитие на бебчето и запазване на здравословния статус на майката. И ако майката не само детето ходи на, как се казваше, консултации, детски консултации, и майката се наблюдава от нейния общо практикуващ лекар и се следят за разни признаци на функционални видоизменения. Това позволява ранна диагностика на дефицити, персонализиране на хранителния режим при нужда, защото все пак майката по време на кърмене в първата година от живота на бебето е доста изтощена, обикновено се храни нередовно, на крак, много често посяга към много бързи въглехидрати, защото има нужда от резки пикове на енергия и аз лично съм свидетел и в практиката си на доста нездравословно хранене по време на периода на кърмене, защото когато все още не сме родили, фокусът е върху нас, ние сме приоритетни, всички се грижат за нас, хапни си това, хапни си онова, всички ни треперят. В един момент, в който родим, бебето става абсолютен приоритет и много малко хора съзнават, че всъщност енергийните и нутриентни нужди на майката са дори по-високи, отколкото по време на бременността, но тя е толкова потопена и ангажирана в грижите за бебето, че всички я пренебрегват. Целият фокус е върху бебето. Ако майката има второ дете, което е малко по-голямо и недостатъчно самостоятелно, тя тотално отива на заден план. Обикновено яде остатъци, каквото остане на крак между храненията, абсолютно нередовно хранене, абсолютно категорично лишаване от сън. Дори и бебето да спи, майката става по няколко пъти на нощ, за да го кърми и това води до общо системно изтощение и ролята на нейния лекар е именно да
да се погрижи за адекватни мерки за възстановяване на нейния енергиен и хормонален баланс, защото все пак и кърменето си е променен хормонален фон. И като цяло да се превентира дългосрочната поява на остеопороза, на анемия, на постпартална депресия, която е много характерна, защото майката от кралица и център на вниманието в един момент, нали, се чувства тотално изоставена и лишена от, как да кажа, от внимание. Цялата грижа, отговорност пада върху нея. Къщата обикновено също продължава да бъде нейна отговорност. Нали? Ти какво прави по цял ден? Любимия въпрос на всяка една майка, която се грижи за своето дете и мъжа и се връща от работа гладен и я пита ти какво прави по цял ден. То детето спа. Така че, за да се обезпечи тази динамична биосистема на кърмещата жена, която всъщност осигурява този нутриентен поток между майката и бебето, трябва да се обезпечи прецизно да се регулира адекватно хормоналния фон, наситеността на и синхронизацията на ендокринната, на неврологичната имунната система, и за да можем да сме сигурни, че физическия статус на майката е адекватен, за да обезпечи едно нормално, оптимално кърмене, което пък да гарантира доброто развитие на нейното бъдещо бебе и добрата епигенетична конформация, добрия метаболитен профил, когнитивен и невропсихологически профил на бебето. Съответно, майката трябва да бъде добре нахранена и доколкото е възможно да си почива адекватно. Та в първата година от живота основната роля на майката е да се грижи за бебето, а основната роля на бащата е да се грижи за майката. Бащата ще има по-късно, на много по-късен етап, значима роля в цялостното развитие на бебето. Да, някои бащи, има различни бащи. Някои бащи не са активно участващи в процеса на отглеждане на бебето, някои бащи са много активно участващи в процеса на бебето. Но като цяло най-добре за адекватното развитие и на бебето, и за физиологичния статус на майката е бащата да бъде концентриран върху това да осигури възможност за адекватно възстановяване и почивка на майката. Това е неговата отговорност към бебето в момента, защото бебето в тези първи етапи, месеци от живота си има нужда от майка си, но той има нужда от една здрава, енергийно стабилно, нахранена и психоемоционално стабилна майка. Ако майката е изнервена, депресирана, разстроена, ревяща, ненахранена, гладна, изморена, жадна, повярвайте ми, келфайда, като бащата носи бебето през нощта. Няма да има много голяма полза. Много по-добре е бащата да полага усилия всяка една секунда, майката да има възможност да се почива, да се храни адекватно, да има време за себе си, доколкото е възможно. Тоест, неговата грижа трябва да бъде към майката. Ако той я отменя в носенето на бебето, бебето има нужда от майка си, бебето има нужда майка му да го носи. Бебето се успокоява от сърдечния ритъм, от миризмата и от топлината на майчиното тяло. Да, то познава баща си, защото то развива слуховия си апарат още вътреутробно и познава гласа на баща си, но връзката с майката е иманентна и свята до третата година. И бебето има нужда да бъде на гърдите на майка си. Хубаво е бащите да помагат, но пак казвам, тяхната основна роля трябва да бъде върху благосъстоянието на майката. Носенето на бебето помага понякога. Всяка жена има нужда някой да й хване бебето, за да отиде да си скъпе най-малкото. Но много по-полезно като помощ за майката би било той да напазарува, да сготви, да измие чиниите или да разходи бебето, докато бебето спи, ако бебето спи, защото, примерно, Ани беше алергична към количка до първата си година, т.е. тя не лягаше в количка, тя не можеше да лежи. Тя си извиваше на дъга, ако се опиташ да я сложи в количка. Единственото нещо, което съм правила през тази година е бебеносене. Нямаше друг вариант. Носила съм я постоянно. Даже мъжа ми се шегуваше, че количката ни била паметник на културата. Най-безсмислената покупка в семейството. Както и да е. Така че много по-полезна е тази дейност, колкото и женска, да изглежда един вид мъжа излиза от мъжката си роля и поема домакинските задължения, но това в момента е много по-полезно за майката и за дето, отколкото да я отменя в носенето. Бебето си иска мама. И ето и до днешна възраст, на 4 години е моята Ана, тя си иска мама. Мама да я гушне, мама да я нахрани, мама да я изкъпе.
И тази връзка продължава кармично до около 7-та година, когато вече тогава тя ще се отдели от мен, предполагам, нали, това е нормалното. Същото се случи и примерно, говоря ви от личен опит и с Алекс. Алекс до 7-та година спа с мен. След 7-та година ми каза с пренебрежение: вие жените, нали, аз и сестра му, и ние мъжете. Тоест той вече се асоциира с баща си, отдели се от майката, скъса, преодоля диповия комплекс. Но това, което аз съм му дала като любов и нежност, сега го виждам и бера плодовете със способността му да обича и да бъде емоционално интелигентен и да изразява любовта си към своята приятелка. Така че, ако имате момчета, не се притеснявайте да ги обожавате, да ги галите, да ги обичате, да изразявате безрезервната си обич. Това е начинът, по който вие ще развиете едно емоционално балансирано момче, което ще прерасне в мъж, способен да изразява емоциите и любовта си, един емоционално и социално интелигентен мъж, който ще има възможността да създаде пълноценна връзка и да обича, защото е научен да получава любов. И е бил ценен за майка си. Така че с това лирично отклонение завършвам и ако някой има някакви въпроси, може да ме пита. Или всичко си знаете. Добре, явно нямате въпроси. Тогава пожелавам на всички една прекрасна вечер и ще се видим другата седмица, когато е последната седмица на нашия курс реално. Така че хубава вечер и до скоро!